Бихте ли се осмелили да прекрачите прага на Уеверли Хилс за 100 000 лева? Това е най-обитаваната от духове болница в Америка. Разположена в Луисвил, Кентъки, санаториумът Уеверли Хилс е построен в началото на 20 век като болница за туберкулоза, за да се справи с бързо нарастващия брой пациенти, страдащи от болестта. Санаториумът е проектиран да бъде самодостатъчен, със собствена ферма, пречиствателна станция за вода и дори пощенска станция. Едни от най-страховитите факти за Уеверли Хилс – дупката за мъртви тела или тунела на 500 метров тунел, използван за пренасяне на пациенти от болницата до чакащи катафалки в подножието на хълма. Една от най-известните истории е свързана с стая 502, където се твърди, че медицинска сестра на име Мери Хилънбърг е извършила самоубийство. Легендата разказва, че тя забременяла извън брак, неспособна да се справи с срама. От тогава стая 502 е гореща точка за паранормални явления. Уеверли Хилс предлага екскурзии с екскурзовод за смели посетители, които се интересуват от изследване на неговата обитавана от духове история. Последвайте ни за още паранормални истории и коментирайте, бихте ли посетили обитаваната болница.